Ритуално изкуство, време и пространство е темата тази година на арт-резиденция Старото училище. Традиционно, вече за шести пореден път, нефункциониращата сграда на училището в село Горна Липница се превръща в място за вдъхновение и творчество. Изданието се организира от читалището в селото Зора 1887. Артисти от САЩ, Китай, Испания, Полша и България създават модерно изкуство в сферата на живописта, перформанса, визуалните изкуства и музиката. Има за цел да събере артисти както от България, така и от целия свят, които да създават изкуство, вдъхновени от природата, от селския начин на живот и да работят в една различна среда, от която да черпят своите идеи за това, което създават. Но не е случайно, че ние ги събираме в сградата на едно старо училище, което вече не функционира. Искаме да обживим това място, да създадем вдъхновение за хората. Продължение на 10 дни артистите са в близост до местната общност и традиционният бит в село Горна Липница, където творят сред природата. Ние работим по предварително зададени материали, в които сме разработили всъщност как е представена темата както в българските митове и легенди, така и в чуждестранните. Нов елемент в изданието е детска школа, в която участват деца от селото от различен етнос. Всички произведения, създадени по време на арт-резиденцията, под формата на пътуваща изложба, ще посетят София, Пловдив, Стара Загора, Варна, Бургас и Русе. Но тъй като до сега сме нямали финансиране за това нещо, изложбите са били в зависимост от това къде и как ще договориме организирането на пространство, така че се съобразиме с минималния финансов ресурс, който имаме. Сега в рамките на проекта ние имаме финансиране, за да организираме 6 изложби. Арт-резиденцията е финансирана по програма Културно наследство и съвременни изкуства на финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство.